Айде, здравейте, пичо, и здравейте и добре дошли. Аз съм Пресофията Трикионов. Ама ние виждаме ли се? Тука съм с моят брат Стефкича. Ама, да. Сабатона продължава. Моят брат Стефкича е тук, е на гости до неделята. Аз също спорим, Да, още спим. Та вечер ще играем Dungeons and Dragons и между другото чатът е на 5320 съба. Което е малко бонкърс, не само е малко бонкърс, ами е много бонкърс, няма какво да ви лъжа. Наближаваме поставените цели и се надявам вие от YouTube контингента да дойдете, да ни обърнете малко внимание на нас, да ни видите. Днеска ще бъде много интересен ден. Може би най-накрая колата ми ще мога да си я взема от сервиза, направо плача за нея вече много време. Много ми липсва, направо супер хендикапнат съм да нямам кола. Така че искам да не се моткате, да си отворите то хубав съботен ден браузърите, напишете twitch.tv на кона черта, ето трите ли. Просто цъкнете линка под клипа. Елате да гледате Сабатона. Не съм спрял да стримвам от две седмици. Утре стават буквално две седмици. Много изпускате според мен, много изпускате. Съвсем скоро... Не съвсем скоро. Но е реалистично да се опитаме да влезем в топ 100 в целия свят по сабскрайбъри. Мъжко. Айде, батковците, очаквам ви.